drift away. И здравейте! Днес ще реагираме на една 63 годишна баба, която всъщност се е явила на кастинг в X Factor, което отдавна му видях клипа и реших всъщност да го споделя с вас, като реагирам на него. Да, и няма да снимам много глас, защото не знам защо дела някакъв ерор, който е много тъп. В смисъл, сложих крак, сложих си Diamond Tools и просто първо страна си администратор не стана. Проверих много ли съм сложил крака, сложил съм го и пак не става. Затова ще се реванширам с един реакшън. Надявам се клипа ви хареса. И започваме. Сани изглежда притеснена. Здравейте, Валентина. Да, аз съм от Свищов, Валентина. Аз много добре помня, ние се познаваме с вас от предишния сезон на X Factor. Здравейте. 2 години по-рано. Как се казвате? Валентина Тошева. Знаете ли какво представлява X Factor? Някаква фирма за музикални инструменти, доколкото са информирани. Добре, с какъв акъл, респект между другото първо към възрастта й, но с какъв акъл, такава възрастна жена, мога да се стара, защото това е малко обидно, възрастна жена ще се яви на кастинг в X Factor и всичкото отгоре сега ще чуе така пее. Здравейте, аз ви познавам. Да, аз съм Валентина от миналията X Factor, когато участвах с авторска песен. И под стари тополи, под парна брега. Валентина, на мене не ми хареса. Кое? Не пич, ти хареса. Според мен наистина ще ти хареса. 2 години по-късно тя е същата, но този път съдбата май е на нейна страна. В момента аз си гледам на карти. Хвърлих няколко сеанса и ми показаха картите успех. Тази година ще е до. Добре, как подял ще се реагираш? Аз ще се реагирам. Колко съм прост. Как подял ще се ориентираш по карти? Добре, аз нямам проблем, нека. Няма да говоря, просто пускам къпа идеята. Много малко се получава разминаване. Вие сте интернет звезда, не знам дали знаете. Това прави ли щастлива? Да. Аз разбрах, че вие сте си гледали на карти. Да. Така, какво видяхте, Валентина? Видях, че много по-добре ще бъде, колкото миналия път. Колкото миналия път? Журито се отче, погледнете как се, не знам, един се ухилил, другия вече, не знам, иска да се обърна за гръб, а другия самак ще си издрайва буквално в сцената. Аз би издрайвам, да. Път или много по-добре? По-добре от миналия път. Чудесно. Подготвена ли сте за това? Приготвих се, двете песни идеално ги репетирах. Продължавате ли да пишете авторска музика? Сега малко съм поспряла, обърнала съм внимание на тези социални песни, които предимно се харесват от хората. Просто някакси авторските песни за тях са отживелица. Преди всичко социалните теми много им се харесва и аз това приех. Да, между другото тук е права, някаква спорна смисъл, тук си е права жената, но да, някакъв смисъл, 63 години възрастна жена. Ще ви на кастинг в X Factor. Смисъл. Няма още, нека още смисъл, няма проблем. Което си харесва на хората. Точно така. Усещате публиката и тя ви усеща. И най-ми харесват тези песни за сега. Между другото, изражението ви беше като Beach Please. Да. Всъщност, може да направя някакви такива видеа, които съберат повече гледания и всъщност ако ви хареса клипа, мога направо ще намерил съм още 3-4, така че няма проблем. Намирам съм, така че няма проблем. Започваме. Супер абонати, само тарикати, лъскави магнати, оле, алелей пак, лелелей пак, лелелей пак. Всички са на Сен-Тропе, други на Малдивите, в Дубай пък третите. Ах, лелелей, алелей пак. Да, само единственият въпрос, защо правя да изпия, може би, ако песента е, да кажем 100%, я изпия 10% от нея, смисъл, това е лъката. Аз забелязвам, че вече сте обърнали погледа си към песни с
социални теми. Въпреки, че любовната тема ви вълнуваше много преди, аз помня. Този път беше по-добре. По-убедителна сте. В представенето направихте и шоу. Шоу и много беше харесано това шоу от моите почитатели. Да. Вие току-що доказахте, че всичко е въпрос на предимно на избор на песен. Да. Когато песента е подбрана правилно, тя позволява да се направи и кореспондиращото с посланието и шоу. И вие го доказахте. Да, имаше и движение, което ми хареса, миналия път бяхте статични. Валентина, аз изпитвам естествено уважение към възрастта ви. Обаче, вие днес, според мен, трябва да си обещаете, а да ни обещаете и на нас, че никога, ама никога няма повече да се явявате на тази сцена, защото това, което... Това си беше убия за колко хора разсмя цяла публика, разсмя и даже журито, някой журито, да. Тя Соня направо тук направо на флейм. Соня скаш? Не знам. Ахме днес няма нищо общо с X-Factor. Респект към възрастта и желанието. Ето, това е така. Значи да продължавам, нали? За следващия път. Аз така го разбирам. Това е добро. Окей. Не съм жълто съгласен с Соня, да. Не пее добре, наистина пее ужасно, ако пеете на мен, но въпросът е, че в смисъл разсме цяла публика и да знам, това е за мен по един и същ наши талант, да знам, но извиня смисъл, да го разбера. Казах ти, никога не се явяваш на тази сцена, да ни обещаеш, че никога повече не се явяваш на тази сцена. Да, всъщност малко не се лъжи да кажеш Закик, също каза респект към възрастта ви. И според мен по-добро трябва му не, защото да знам. Пеното, поне на мен ми, ще му цено съм ял лимон и такова усещане ми, да знам. Предлагам ви да гласуваме? Да. Не. От мен, за сцената на X-Factor. Не. Много, много голямо. Не. 2 нета. 3 нета. Валентина, аз ще ви дам моето голямо да. Добре, 3 нета, но едно да. На това, че вие много Добре. да се виждаме. Няма значение, но в смисъл 3 нета. Се виждаме винаги тук. Да работя за X-Factor. Благодаря ви за това участие. Всичко добро. 2 години по-късно Валентина наистина беше по-добре, но... Така. И това също се клипа, надявам се ви харесам. Ако ви харесва, дайте лайк и коментирайте. Няма да кажа и до скоро, защото искам първо да ви благодаря, че им 422 показани на канала. Това за мен е доста, тъй като от скоро снимам клипове и за мен наистина това е един по друг начин програмата. Това за мен е едно постижение и то е именно заради вас. И ако клипът е харесал, както казах, оставете един лайк отдолу, коментирайте и до скоро. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.